Здравейте, прекрасни хора! Вярвам, че си на изобилна вълна и днес много бих искала да добавим една изключително важна и ценна думичка и не просто да я добавим като думичка, а като истинско дълбоко осъзнаване за самия теб. И в края на днешния лайв ще ти дам една изключително полезна практика и много забавна, освен всичко останало, и много приятна, която ще ти помогне да така направиш дните си още по-слънчеви, още по-прекрасни и да направиш истински хубави неща за себе си. Заслужавам. Непрекъснато срещам много от вас, които все повече си дават така сметка, все повече осъзнават, че като че ли те не усещат и нямат осъзнаването, че заслужават хубави неща да дойдат в живота им. А знаеш колко важен е елемента, когато какви са твоите вътрешни убеждения? Какви са твоите дълбоки вътрешни убеждения? Какво е онова, в което истински вярваш? Защото ако дълбоко вътре в себе си ти не вярваш, че заслужаваш хубави неща да дойдат в живота ти, ти каквито и мечти да проектираш, колкото и много да работиш с законите на Вселената, ти ще държиш хубавите неща далече от тебе, защото дълбоко вътре в себе си вибрира едно убеждение, че ти не си човек, който заслужава хубави неща. Това е една от големите причини – дълбоките вътрешни убеждения, които обаче се формират някъде там в детството, в по-голяма част от случаите. Някъде там в детството, където вероятно си бил подценяван, вероятно не ти е било обръщано достатъчно внимание, вероятно не си се чувствал особено значим в очите на авторитетите в живота ти, твоите родители, учители, хората, които са те напътствали, направлявали в живота ти. Говорили сме си по тази тема, те не са виновни. Те със сигурност са правили най-доброто, на което са били способни към този момент. Но, защо не можеш да привлечеш в живота си онази прекрасна и хармонична връзка, която толкова много ти се иска? Защото не чувстваш дълбоко вътре в себе си, че я заслужаваш? Защо не можеш да привлечеш онази хармония, с която да минаваш през живота си? Защо не можеш да привлечеш прекрасната работа, която да ти носи едновременно лекота и едновременно удоволствие и наслада към живота? Защо не можеш да привлечеш живот, мечта, всички онези прекрасни неща, които ти се струва, че правят другите, като че ли обаче дълбоко вътре в тебе едно гласче, което ти много често дори не го чуваш на съзнателно ниво, непрекъснато ти казва: не си достоен, дали заслужаваш, с какво си заслужил, с какво си толкова добър, колкото тези хора, с какво ти заслужаваш всички тези прекрасни неща, които толкова много искаш да дойдат в живота ти. Темата е много обширна, но аз все повече улавям във вас и във вашите вътрешни настройки точно това дълбоко вътрешно убеждение, толкова паразитно и толкова трудно уловимо. Дали заслужавам? Дали съм достоен? Аз не заслужавам. Време обаче да започнем да променяме това и да започнеш да осъзнаваш, че всъщност ти си точно толкова достоен, колкото всички останали, които имат прекрасните неща, които все още не са се влели в твоя живот. Ти заслужаваш точно толкова, колкото и всички останали. Ти си толкова стойностен, колкото и всички останали. Някой от нас имаме склонността винаги да подценяваме себе си, винаги да слагаме себе си на по-ниско стъпало от всички останали, чийто прекрасен живот виждаме. А дали е така? Това е една съвсем отделна тема. Дали живота, който представят хората, е живота, който истински живеят, или точно обратното, това наистина е една съвсем друга тема. Но ние не се интересуваме от хората. Всеки човек има право да прави нещата, да показва от живота си това, което счита за добро за останалите. Нека обаче се върнем на теб. Много е важно да влезеш дълбоко в себе си и да си отговориш на този въпрос. Защо онова, за което толкова много копнея?
като че ли все ми се изплъзва, като че ли аз по-скоро го отдалечавам от себе си. Дали дълбоко в себе си вярвам, че аз заслужавам тези хубавини, че аз заслужавам тези благини, че аз заслужавам тези медености да се влеят в живота ми. Много често стоим и гледаме живота на другите, радваме се много често на другите, много често дори никак не се радваме, по-скоро чуждото щастие ни кара да ни боли, ако трябва да бъдем откровени. Имало е поне такъв етап в живота ни и ти познаваш тази болка, когато усетиш, че някой друг се чувства добре. Това е окей, това е част от пътя, това е още едно стъпало, през което да преминеш, защото това все пак ти дава осъзнаването, че искаш още нещо да дойде в живота ти. Дали заслужаваш? Първото нещо, което трябва да направиш, е да си отговориш много искрено на този живот, на този въпрос. Каква е темата, която ти обягва? Каква е онази тема в твоя живот, която не ти се получава, в която лекичко буксуваш? Може би правиш всичко необходимо, може би така следваш всички неща, за които си говорим, може би се осъзнаваш като добър човек, като човек, който прави хубави неща и за себе си, и за другите. Но може би дълбоко в тебе съществува онова малко отровно убеждение. Онази програма капан, както обичам да ги наричам. Онази програма капан, която сега ми се иска да я хванем и малко по малко да започнем да я измъкваме, защото аз заслужавам. Аз заслужавам. Аз заслужавам една много силна мантра, едно много силно начало, за да тръгнеш по посока на онези неща, които искаш да осъществиш в живота си. През следващите няколко дни те предизвиквам с тази техника, която сега ще ти кажа. Тя, освен че е много работеща, е и супер забавна и много-много приятна, така че ще привнесе една невероятна цветност и една нотка на много приятна закачливост в живота и в дните ти напред. Ето каква е тя. Още сега си представи, че имаш една голяма кошница. И когато излезеш навън, когато се движиш през деня ти, представи си, че тази кошница е закачена на ръката ти като една много елегантна дамска чанта. А защо пък вместо кошница да не си представиш една елегантна дамска чанта, ако си момиче? Ако си момче, вземи кошницата, разбира се. Така, докато се движиш през деня ти, ти ще виждаш прекрасни неща в другите хора. Всеки път, когато видиш, например, влюбена двойка, която се държи за ръце, мислено ги сложи в твоята кошница или дамска чанта и мислено си кажи «заслужавам». Всеки път, когато видиш човек, който е усмихнат, мислено сложи тази усмивка в твоята кошница и си кажи «заслужавам». Всеки път, когато видиш човек, който е удовлетворен от живота си, вземи, сложи в твоята кошница, кажи си «заслужавам». Когато видиш някой, който няма търпение да срещне любимия си човек, вземи, кажи «заслужавам». Всички онези неща, които ти се струват, че искаш да дойдат в твоя живот, че искаш да се влеят в твоя живот, мислено ги взимай и ги слагай в твоята кошница. Когато видиш някой да поднася цветя, независимо дали е на улицата или по телевизията, или дори в твоите мисли, всеки път, когато си представиш нещо хубаво, все пак в момента вибрираме на честотите на изобилието. И тази техника много-много ще допълни цялата изобилност, в която вибрираме. Аз се събудих с огромно удоволствие с тази медитация, техника за привличане за изобилие, защото тя има наистина невероятната сила да настрои всичките ми сетива на тази вибрационна частота. А когато си настроен на тази вибрационна частота, ти започваш да забелязваш все повече неща, които хармонират на нея. Дори ще ти кажа нещо много забавно. Снощи вечерта, късно, когато се прибирах от практики, минах по обичайния маршрут, по който минавам всяка вечер, когато се прибирам. Но за първи път забелязах на ъгъла, през който минавам почти всеки ден,
едно магазинче за хранителни стоки. И знаеш ли как се казва това магазинче за хранителни стоки? Не можех да повярвам. То се нарича изобилие. Само че аз просто не съм го забелязвала досега. Снощи ми стана толкова приятно и забавно, защото все повече тази медитация отваря сетивата ни за изобилието. Да го видим, да се отворим към него, да го допуснем. А медитацията, тъй като работи на ниво подсъзнание, по един невидим и прекрасен начин започва да променя нашите програми капани. Така че ти вече си настроен на тези частоти на изобилието. Каквото и да видиш в деня ти, което ти харесва, каквото и да видиш в деня ти, което да искаш да дойде и в твоя живот, да се влее и в твоето ежедневие, да бъде част и от теб самия, и от твоето семейство, и от твоя дом, всички хубави неща, всички вдъхновяващи неща, мислено си ги слагай в твоята кошница или онова, с което си тръгнал. И си казвай мислено, заслужавам, заслужавам. И това заслужавам. Ето и това е за мен. И това заслужавам. Всички прекрасности, които ще видиш през деня ти. Отвори сетивата си. Виж хубавите неща, които правят хората един за друг. Малките неща. Не само тези големи неща, които сме свикнали, че са достойни за вниманието ни. Понякога малките неща са много по-стойностни и много по-вдъхновяващи. Всеки път, когато срещнеш истински взаимоотношения, заслужавам. Всеки път, когато видиш нещо, от което се нуждаеш в живота си, заслужавам. Всеки път, когато видиш човек, който вече е постигнал това, към което ти се стремиш, независимо в коя област, заслужавам, заслужавам. Започни мислено да утвърждаваш, мислено да осъзнаваш, че ти наистина си достоен. Да, може би някъде там в детството, може би и в момента има някой в живота ти, който те потиска или който по-скоро ти обяснява, че ти не си достоен за някакви хубави неща да се влеят в теб. Но тези хора, те не държат цялото нещо. Ти си човека, който държи в своите ръце това, което ще се случва в твоя живот. Просто го вземи в свои ръце и започни да утвърждаваш. Ето това е, което ти предлагам днес. Да имплантираш в мисълта, в усещането си, онази толкова важна думичка, но не само като думичка, а като истинско усещане. Събирай прекрасните неща, които виждаш около теб. Слагай ги в твоят съд или в твоята кошница или в твоята чанта. И мислено всеки път си казвай, заслужавам, заслужавам. Когато видиш здрав човек, заслужавам. Когато се запознаеш човек без кредити, заслужавам. Когато срещнеш човек, който с лекота се справя с живота, заслужавам и аз. Когато видиш човек, който с лекота плаща сметките си, заслужавам. Когато видиш човек, който с лекота умее да се изключва от неприятната ситуация, заслужавам. Когато срещнеш човек, който здраво и стабилно е стъпил на себе си, заслужавам. Когато видиш човек, който умее да се развива и да се променя, заслужавам. Всички от тези неща, на които се възхищаваш, чувствай, че ти ги заслужаваш също. Всички ние сме деца на Вселената. Всички ние сме еднакво важни за нея. Няма някой, който да е по-специален и друг, който да е по-малко специален и който по-малко заслужава. Ти си точно толкова стойностен, колкото всяко друго човешко същество. Без значение къде се намираш, без значение каква е ситуацията в момента в живота ти, без значение какво е образованието ти, как изглеждаш, колко килограма си, какъв е цвета на косата ти, без значение какво е семейството, в което си израснал, без значение дали имаш деца или нямаш, няма никакво значение какви са детайлите в твоя живот, защото всички тези детайли, те са променяеми, защото всички тези детайли, които имаш в момента, са плод на твоите минали вярвания. Ако ти си вярвал, че не заслужаваш някакви хубави аспекти от живота ти, ако ти си ги отблъсквал от теб, започни малко по малко да осъзнаваш своята истинска стойност. Може би не умееш като някои хора да правиш по определен начин неща,
Но ти имаш други дарби, други таланти, други умения, които те отличават от всички останали. И ти заслужаваш точно толкова, колкото всеки един друг. Онова, което може би те различава от останалите, е точно тази програма Капан. Заслужавам. Това беше и нещото, което вчера след обед пуснах в групата ни във Фейсбук като утвърждение. Заслужавам хубави неща да идват в живота ми. Заслужавам и очаквам потоци на изобилие да се влеят във всички сфери на живота ни. Всяко нещо започва с усещането за това, че го заслужава, за това, че си достоен за него. И може би тази програма Капан е нещото, което ти пречи. Може би тази програма Капан е нещото, което те спира и което отдалечава от тебе онези прекрасности, към които се стремиш и за които може би купнее сърцето ти. Така че поиграй си с тази техника през цялата следваща седмица. Не се сряда, чак до следващата сряда. Дори бих ти препоръчала да си сложиш нещо, което да ти напомня за тази техника, защото много често забравяме нещата, които са свързани с нас, нали? Сложи си пръстен на необичаен пръст, на който обикновено не носиш пръстен. Сложи си някаква гривничка, която да ти напомня. Сложи си нещо, някакво нишанче, някакъв знак, който да ти напомня за тази техника чак до следващата седмица. Цели 7 дни. Ходи мислено с твоята съдинка и започни да я пълниш с всички тези неща, които искаш в живота си. И всеки път си казвай: заслужавам, заслужавам, заслужавам. Събирай всички прекрасни неща в твоята кошница и мислено осъзнавай, че заслужаваш. Защото ти наистина заслужаваш. Защото колкото по-светло същество, колкото по-добро същество ставаш. Говорили сме, разбира се, за добротата, прави отново онази леко разграничение. Толкова по-хубави неща заслужаваш да започнат да се вливат в живота ти. Заслужавам потоци на изобилие да се вливат във всички сфери на живота ми. Заслужавам, заслужавам, заслужавам. Много е хубаво, нали? Наистина е прекрасно и в момента, в който го почувстваш, осъзнаваш, че думичката заслужавам е равна на покана. Думичката заслужавам е равна на покана. На същата онази покана, какви ли хубави неща ще ми се случат днес? Дори да си казваш какви ли хубави неща ще ми се случат днес, ако дълбоко в себе си ти не вярваш, че ги заслужаваш, ти поставяш една невидима преграда между теб и хубавите неща. Заслужавам, заслужавам хубави неща да започнат да изобилстват във всички сфери и аспекти на живота ми. Заслужавам, заслужавам. Нека да бъде вълшебен, меден и възхитителен твой ден. Много вярвам, че това лайфче ще те открие в точния за теб момент, в този момент, в който да извадим още една програма Капан, която може би има някъде в твоите дълбоки вътрешни убеждения. Но на първо място, опитай се да бъдеш искрен със себе си, да влезеш дълбоко в себе си, дори по време на медитация може да си направиш, да си зададеш тази задача преди да влезеш в медитация, да почувстваш имаш ли това усещане за дълбока вътрешна стойност, усещането, че заслужаваш, или малко по-обратното, или като че ли подценяваш себе си. Когато заслужаваш и когато го усещаш, здравословното заслужавам, разбира се, не онова нафукано, едва ли не, че целият свят ти е длъжен по някакъв начин. Когато почувстваш, че заслужаваш, когато усетиш, че заслужаваш, цялата Вселена ще се включи и ще започне да подкрепя твоето усещане с факти, случки, събития, хора, неща, които ще ти изпраща, за да доказва твоето дълбоко вътрешно убеждение, твоето ново дълбоко вътрешно убеждение. Заслужавам хубави неща да изобилстват в живота ми.
Ето такъв е денят ти. До скоро! Животът е прекрасен!